България зае второ място в генералното класиране при младежите на Европейското първенство по таекуондо за младежи и кадети в Маринадор, Испания. Братята Христо и Любомир Богданови се превърнаха в сензацията на първенството. Христо стана европейски шампион в своята категория, като от самото начало игра с счупена ръка. Брат му Любомир пък грабна сребърния медал. Също геройство показа Александър Джорджев, който стисна зъби по пъти към сребърното отличие, играйки след първата битка с счупен пръст на десния крак. Равносметката от първенството на Стария континент е 1 златен, 4 сребърни и 2 бронзови медала за България. Към тях прибавяме и второто място при младежите на европейското до 21 години на Даниел Ладжев и също сребро на Денис Димитров на световното първенство. Така в последните 30 дни българските таекундисти превзеха Европа. България може да се гордее не само с големите успехи на състезателите, но и на реферите. Съдийката Виктория Иванова беше наградена с плакет за най-добър рефер сред дамите. Следващото голямо състезание в София, където от 18 до 20 октомври ще се проведат сериите Гран-при. През този период България ще събере топ-атлетите на целия свят, като в този турнир участие ще вземат 32-мата най-добри във всяка олимпийска категория. В София ще пристигне и лично президентът на Световната федерация WT доктор Чо. Най-добрите български таекундисти също ще вземат участие. Това са Владимир Далаклиев, Калоян Бинев, Митко Джорджев, Йордан Колев, Ванеса Маркова и Емилия Тасева.